Пощенска банка представя Пиби лични финанси. Добре дошъл в бъдещето, където традицията и иновациите откриват нови светове за теб. Ние сме твоят реален партньор в дигиталния свят на кредитирането. С точност, сигурност, опит, бързина. Избери Пиби лични финанси от Пощенска банка. Финанси за шампиони. Влез в дигиталния ни мол и виж специалните ни предложения.